Сабрина, честито! Страхотен сезон направихте с много малки изключения, като че ли наистина имаме много за какво да сме доволни. Твоята равносметка? Ами разбира се, че има за какво да сме доволни, защото сребърен медал на световното първенство никак не е малко. Момичетата играха като за златен. Така че искам да ви кажа, че радостта ми беше много по-голяма от миналата година, от златния медал. Ти самата, като се върнахте от Баку, каза, това не беше нашето състезание. Сега как се стигна от Баку до Штутгарт да бъдете във върховата си форма и всъщност как се чувствахте вие там? Ами, общо взето, като да правиме плановете си, нашия приоритет беше световното първенство и трябваше да сме във върхова форма на самото световно първенство, защото така, ако сте наблюдавали отбори като Израел и като Украина, които през годината взимаха медали, общо взето имаха спад на последните две състезания и не успяха да се класират така в призовата тройка. Така че на нас това ни беше целта и наистина момичетата в последните месеци навлязоха във върхова форма. Погледай към Рио сега вече. Колко време почивка имате и кога започвате подготовката за новия сезон, който ще бъде толкова важен? Сега ще дишаме малко по-спокойно за Рио, защото наистина тази година беше изключително тежка за нас и тези така да вземем квотата за Рио. Момичетата ще си починат до 10 октомври. На 10 октомври се качваме на лагер на Белмекин.